Български гатанки, част 2. Дълъг Димо без кости в небето ходи на гости. Що е то? Димът. Четирима братя цял ден се гонят и все не могат да се стигнат. Що е то? Колелата на колата. Пълна бъчва на двор стои. Що е то? Кладенец. Вързана върви, отвързана стои. Що е то? Обувката. Все яде и никога не се наяжда. Що е то? Огънят. На студ се пери, на слънце трепери. Що е то? Снегът. Нависоко надалеко пухкава гаделя, но не може да се преде от нея. Що е то? Облак. Все ходи, все нещо търси, а нищо не е загубила. Що е то? Кокошката. Корона носи, цар не е. Шпори има, конник не е. Що е то? Петел. Ножици имам, крояч не съм. Във вода живея, риба не съм. Що е то? Ракът. Благодаря, че гледахте и до следващия път.